На зеленчуковия пазар в Хасково най-нетърпеливите вече могат да закупят първите череши. Според търговците, те са произведени в района на Пловдив. Тъй като плода се води второ качество, е по-дребен и се предлага на цена от около 20 лева за килограм, разпределени в тарелки от по 250 грама. 5 лева е тарелката, моето момиче. На маса в близост също има изложени подобни малки разфасовки на цена 6 лева за брой, без да става ясно колко точно е грамажа. За клиентите на този етап черешите са недостижими заради високата си стойност. Това е прекалено. Вижте, ягоди са. Прекалено скъпо. За мен не е нормално, защото пенсиите не са малки. На пазара все още не са изложени първите най-ранни череши от Димитровградското село Крепост. Според търговците, тази година реколтата е частично унищожена. Няма да има череши. Защо? Защото измръзна всичко. Нищо няма. Аз имам градината, имам сливи, няма заядене, джангурки няма. Заради липсата очаква ли са да са по-скъпи цените? Сигурно ще е така. На другото пазарче в района на Хасковската автогара също се предлагат череши, но произведени в Гърция. Плодът е едър, първо качество. Цената му е около 25 лева за килограм. Според търговците има интерес. Вчера ги получаваме, по чашка се продават. Купил ли си я някой? А, взимат. Купат се. Жанките по-купуват. На пазара има и български ягоди за около 8 лева килограма. Дините могат да се закупят за 2 лева и 50 стотинки за килограми с произход Турция. Пъпешите струват 5 лева и са от Гърция.